Нещо повече. Стана ясно в последствие от участието на този участник в играта, в един от ток-шоу блоковете на BTV, че той всъщност е пътувал из света, бил включително и в Штатите, което допълнително задълбочава странността и куриозността и пълната безлогичност на цялата тази ситуация. Така, той хем пътувал, хем богата обща култура, видял свят, видял туйнуй, не може да говори на такъв въпрос и то въпрос за 30 000 лева. Нека всъщност да ви покажа всъщност въпросната въпросното му участие в блокът на BTV. В 120 минути ми се чуваше. Един от най-често задаваните въпроси. Да, мисля, че определено това е често задаван въпрос. Дайте да чуем. Няма какво друго да е било. Един от най-често задаваните въпроси е защо използвате последния си шоу Джокер? Да, на въпрос, че това е много, вие знаете, си че знаете. Това е въпрос, който го разводи много добре. Заповядайте, разгледате ли неща? Причините са две. Едната е, че Джокер, мой приятел, беше сина ми, бащата на Самуил, който беше съпругник на едно 7-годишна минута. И както си мисля, така и стана. Той беше неизказано щастлив за това, че баща му е помогнал да отговоря на въпроса си, то вече питах на така висока позиция. И че баща му участва в играта. Това е много забравих като жест, си си просто едно, по-скоро към Аз бях фен на Манчестър, аз бях фен на Манчестър, аз бях фен на И аз всъщност отговорих на въпроса и след това писах Джокер. Това е едно. Другото обаче мисля, че по-сериозно. И то е, че когато си стигна такова ниво, вече да ти оставят два въпроса, 14-15, за не малки суми пари, а пък и високи позиции в играта, трябва да останеш сам, насаме. Насаме за собствените ти знания и въпроса. Това е фер за мен. Оставаш сам, знаеш ли знаеш, отговаряш, не отговаряш. Ако ли си за миг, дали, Много интересно разсъждение и началото на шпрането 120 минути на BTV, 9 април, участието на тази игра на, този човек, Любомир Лазаров, беше излъчено в ефир на 6 и на 7 април по BTV, не знам кога е било записано, но в ефира го видяхме на 6 първата част от играта му и после на 7. Аз го гледах на живо тогава дори по телевизията, когато беше излъчено. Да, той твърди, този гениален човек, че видите ли, той знае отговорът на този въпрос в пост интервюто. Но с цел Fair Play, за да бъде честно, решил нарочно да си пофука Джокера. И то имало две сериозни причини за това. Неговата логика каква е на този корифей. Неговата логика е, че първо искал да се изфука пред своят внук, който бил в публиката и чието баща също се бил телефонния Джокер. Е така да се чуят един друг, нали, семейната суфра. Семейното огнище. И второ, защото ще да бъде по-честно, ако той останал без Джокер за последния въпрос. Да, много интересно. Значи явно този човек явно не е искал да спечели 100 000 лева. Аз така го толкова това. Иска да му е трудно. Не иска да играе мъдро и да си пали Джокера за въпрос, който знае. Уж знае. Да, и ето той казва, нали, наживо в играта, каза, ми, аз май го знам, ама не съм 100% сигурен, затова дайте да използваме Джокера, да сме 100% сигурни. Но тук казва, ами, всъщност аз го знае. Но за да се. Но реши да използвам Джокер, за да се похваля пред сина ми и внука ми. И за да бъде по-честно, нали, понеже явно съм свърхгени с 140 коефициент на интелигентност, както от 140 бе направо, 340. Да остана сам без Джокери на последните въпроси. Да, много интересна логика. Междувременно виждаме в по-ранни откъсъчни кадри в предаването, как има негови снимки от различни дестинации в света. Ето вижте, тук се снима в Штатите, значи явно е пътувал. Тук празни музеи. Да, ето снимка от Штатите, макар и от другия бряг на континента, от западния бряг. Сега стачат на свободата е в източния, но това няма значение. Просто изтъпвам, че човекът явно има богата обща култура, явно. Уж е пътувал много по света, видял е свят, запознат е с природните и човешки забележителности, които могат да се видят на ширина глъж, но някакси не знае, че стачат на свободата държи факла, което го знае всяко хлапе, както се казва. Много интересно, много интересно. Но както и да продължим, въпрос за 50 000 лева. Да видим какво стана там. Въпрос за 50 000 лева. 14. С коя дума Данте завършва всяка една от трите части на божествената комедия Ад, Рай и Чистилище? Създател. Небе. Звезди. Надежда. Да разказвам или да кажа веднага? Кажи веднага. С. Звезди. Сега разкажи. Сега разказвам. Аз имам вниманието
с великолепните илюстрации на Гюстав Доре. Превода на Константин Величков над. Той е мислил от 58 година. И там към всяка една от песните над има показалец с обяснителни бележки, които са много полезни, за да добием представа за епохата и за личностите, за които се споменава факт. И последната бележка към 32-а, последната песен, се отнася именно за последния стих в ад, който и пак видяхме светлите звезди. Доколкото си спомням, в рай последният стих беше любов, която движи слънце и звезди. Сега ще го маркирам. Рей. Маркирам. Да, маркирах, хуя, верен отбор. Така, сега, какъв е шансът, че на въпрос за 50 000 лева на даден участник се задава толкова, бих казал, тясно специфичен и технически специфичен въпрос от дадена сфера, като той вече е готов предварително с наизустен отговор. Сега, аз не отричам, че той наистина, не отричам възможността този човек наистина да притежава това издание на творбата на Алигери в Томаси, а именно Божествена комедия в трите части, Ад, Чистилище и Рай. Това е сборник от поезия. Но, впрочем, аз най-вероятно същия имам в библиотеката на баба си и дядо си. Но признавам, не съм я чел. Нали, ето признавам си. Но дори да бях чел, не мисля, че бих могъл в никакъв начин да чета, да отговоря правилно на този отговор. Сега, значи, похвално е, че хората са начетени и четат книги и гледат да се обогатяват интелектуално. Но как може да си стигнал до там, че дори да си запомнил и наизустил наизуст нещо толкова специфично, от нещо толкова забито, като... Сега, в смисъл, значи, аз ако помня нещо наизуст от книгите или произведенията, които съм прочитал през годините в литературата, това най-вероятно са неща, които в училище са ни карали да не изостяваме и сме писали есета по тях, съчинения, трябвало да ги изрецитираме пред класа, за да дадем съответната оценка. Просто така стояха нещата. А сега, надали помня някой от тях изобщо. Дори от любимите ми книги, нали, имам книги през живота си, които съм препрочитал само една книга по 5-6-7 пъти, но все пак ме съмнява, че ще помня наизуст даден отказ от нея. А този човек, някакси много удобно му цъфва въпрос за толкова огромна сума, 50 000 лева, това е предпоследния въпрос, 2014. И какъв късмет? Случайност? Не мисля. Дали наистина е съвпадение? Нещо повече. Стигайки до въпроса за 100 000 лева. Сега ще го чуем. Преди това вижте рекламата. Горе в ъгъла. Да, въпросът е на коя държава принадлежи единственото национално знаме с различни лисави обратна страна. Различните отбори са Латвия, Парагвай, какво беше другото? Либерия и Пакистан. Сега верният отговор е Парагвай. Аз това не го знаех предварително, когато гледах предаването, макар че може да изключат два отговора. Предполагах, че може да е Парагвай, но не бях сигурен и сигурно аз ще да се откажа както направи този човек. Той се отказа и си взе 50 000 лева. Спря до тук. Добре, но представете си, ако му беше останал този жокер, който той беше използвал по-рано, телефонния жокер, беше напълно профукан, напълно ненужно, без да има смисъл и нужда. Ако беше се обадил на приятел за този въпрос, чрез запазения жокер, ето как ще да протече всичко. Задава въпроса на приятеля си, при което приятеля му просто за 5-10 секунди чичко Google прави следното. Hop, country flag two sides, Paraguay, или only country flag two sides, Paraguay. Да, и този приятел ще да може моментално да окаже съдействие на участника, този участник да вземе 100 000 лева. Но това не се случи. И за пореден път се случва нещо, което се случва преди в тази игра, между другото. Знаете, тази игра е по разни ефири на разни телевизии. От вече 22 години, мисля, че 2001 някъде започнаха да излъчват. Първо беше по нова, после по други телевизии, сега по BTV, не помня вече самата технология. Но никой не е взимал 100 000 лева. Никой не е печелил 100 000 лева. Имаше случая с Асен Ангелов през далечната... това не помня, беше 2001, 2002, 2004, 2005, не съм сигурен. Където той отговори прямо на въпроса за 100 000 лева и взе сумата, но след това се оказа, че дъщеря му или някоя негова роднина, може би племенница, внучка, е работила в телевизията, което е било противоуставно на правилата към договора за участие в самата игра в Стани богат. И вследствие тази сума му беше отнета и поне така се твърдеше в излъчените тогава по медиите и публикуваните във вестите репортажи и новини. Не по-възрастните от нас, от вас и нас знаят, помня добре, ние знаем. Да, имаше такъв участник, 2003-2005 година, уж взе сумата, после му и отнеха, защото нещо там договор не се бързо, има роднина в телевизията и така. Да. И ето, че това се повтаря и сега. Участник, който изглежда напълно способен и вече се вижда как ще вземе тия 100 000 лева, всъщност предварително и преждевременно и напълно ненужно профуква един жокер, след което отсъствието на този жокер му попречва да вземе голямата награда. Ай, стига, бе!
До кога? Сякаш някой някъде умишлено не желая тези пари някога да бъдат спечелвани. От 20 плюс години, от когато това предаване съществува по българският екран на българските телевизии, никой не се е домогвал до тази последна сума, за да спечели. Освен този пример, който вече изтъкнах, това изключение, което всъщност не трябва да се зачита. Да. Междувременно сравнете с това как в западните версии на предаването, в САЩ, в Великобритания, в Германия, се раздават високите награди като топъл хляб и то дори се играе за много по-високи суми. За 100 000 въпросът е 10 и после стига 250, 500, до 1 милион се стига и ги раздават като топъл хляб. Десетки души са ги спечелвали през годините, докато в България и то с къде-къде по-лесни въпроси им дават. Ако искате, може да проверите сами, като намерите материали в YouTube, за да се убедите сами, че наистина в западните версии на предаванията въпросите са много по-лесни, стига се до много по-високи суми и като цяло изглежда много по-справедлива цялата работа и не изглежда нагласена, както очевидно е в нашата мила родна Бая. Да. Ами, не знам какво да предложа като заключение към този епизод. Освен, може би да отправя нещо като призив към здравомислещите и проницателните останали българи, които все още знаят, че на които все още има останала някаква мощ в жилите, както и здрав разум и акъл, както и усещане за несправедливост и чувство за отнета заслуга. Защото все се получава, че някой друг взима това, което ни се полага на нас. Вие всички знаете много добре, че на мястото на този човек тук бихте могли без проблем, както и на много други участници, всъщност показвани по телевизията, вие бихте могли да сте на тяхното място и без проблем ще отговаряте на въпросите и ще взимате високи суми. Но някакси вас никога не ви допускат до участие в това предаване. Защо ли? Ами, явно има само тесен кръг от избрани, които могат да са участници в това предаване. Но за нас посмъртните, то е запрещено. Въпреки, че ние де-факто заслужаваме да се намираме на този стол, да играем честно, без да ни помагат с нагласени въпроси и да стигаме напред. Затова предлагам. Нека покажем на седящите на високия трон, във високия замък, че все още имаме число и чувство на организация. Че ние сме готови да вземем това, което ни се полага и което дълги години е било отнемано от нас на сила. Все от някой, който не го е заслужил. Ето какво предлагам. Нека се съберем. Нека се съберем. Пардон. Нека се съберем. 1 май е скоро. Светлият празник, Деня на труда. Един от символите на идеологията на унеправданите и на презраните пари. Нека се съберем и да се отправим. Метростанцията е наблизо. Оттам може да вземем метро и да се отправим към Ларгото, където да натирем носа на тези, които вече в продължение на 33 години, 34 почти, пардон, се подиграват с нас. Препоръчително да си носите ценните вещи. Нека все пак демонстрираме на тези, на които искаме да натирим носа, че не сме останали съвсем болтаци. Все още разполагаме с значително количество ценности, които да ни бъдат взети, които може да демонстрираме някаква класа и позиция в обществото. Да. Не си носете оръжие, все пак ние сме цивилизовани и миротворни хора, миролюбиви, да, не харесваме насилието. Да, с ценни вещи и скъпи принадлежности, без оръжия. Без оръжия, да. Така, до тогава, освен да завършим с малко хумор, този гений на мисълта имаше някои заключителни думи, чрез които искаше да посъветва
насочилите се към големите пари. Ето какво каза той. Дайте да чуем. Какво правим тук нататък? И те ми казаха, ще ви пратим, имаме едно свободно място, възможността да работя с екипи от млади хора, да подбирам млади хора за екипите, с които ще работя. Които са били изключително знаещи и можещи, и аз съм много щастлив, че съм работил с такива хора. Но вие сте прав, че именно мнозинство, за което се отнася това за което. Няма някакси неудобство това, че не знаеш, дори се готвиш това и никакво неудобство. А имал съм такива случаи в професията. Да. Когато сме подготвили конкурси за някое място, работно идват млади хора, разбира се, той идва, сяда срещу мен и срещу колегите да говорим. И първият му въпрос е, колко ще ми плащате? И аз даже съм си позволявал да се шегувам. Дано съм разбрали, правилно, че сега. Един път даже той бомба, колко ще плащате? Попитал го, аз точно искам да ви задам същия въпрос, колко ще ми плащате, защото ще ви уча на земята. Не лошо. Звъним. Да. Мисля, че схващате добре абсурда на ситуацията, в която на земята ще ни учи. Този човек, който се нуждае от телефонен жокер за такъв въпрос. Да, сигурен съм, че вече се готвят тълпи от хора, които да ходят да кандидатстват за занятията, които им той има да преподава. Абе, защо винаги са някакви очилатковци? Ето и тук. И тук също. Или ще са мустаци, или ще са лъснати до гол глави, или ще са очилатковци, или ще са кози брадички, или катинарчета, и слънчеви очила, и мустаци, и бръснати глави, но никога сякаш не са нормални хора, които да могат тези да бъдат на видни позиции. Да, много интересно. Да, сякаш наистина има някакъв кръг от богопомазани. Те се подушват, може би, един друг, имат специфични телесни миризми, с които отдават феромони и така се намират и се подушват един друг. Не знам, за цивилизован човек като мен това е трудно за разбиране. Да. Ами, да, още веднъж, 1 май, Деня на труда, можещите, знаещите, трудещите се, заслужилите, неоправданите, се отправяме към метростанцията и оттам сме директно към Ларгото. Да. Ами, мисля, че вече тази процедура и етап от моите предавания ви е позната. Това са каналите, по които може да окажете помощ. Очаквам ви, моля, лайквайте, абонирайте се, дарете и така нататък. Чао-чао!